Направим и поглед на нашия сайт, който сме направили специално за вас. Имаме различни видове секции, като в тези секции в момента, тъй като ще акцентираме на световното първенство, в момента имаме матчовете от световното първенство, като вътре за всеки един матч ще има различни видове информация, като анализ, статистики, допълнителна информация, която ако някой от вас се интересува и обича да събира информация преди да направи някакъв фиш, мисля, че това ще бъде доста полезно, като отидете в секция спорт и изберете някои от матчовете. В момента ние ще разгледаме Мексико и ЮАР. Имаме вероятност за победа, зависи кой отбор, както виждаме в момента везната накланя по-голямата част и проценти за Мексико. Имаме разбивка също на вероятностите за над голове, под голове, гол-гол и надолу също може да преминеме. Имаме си анализи, който е разширен анализ с ключови фактори, имаме прочити на пазара. Общо сме събрали една много голяма обстойна информация, която според мен би била интересна за вас, за тези, които се интересуват от футбол, от това да си залагат фишове за забавление, за коментари с приятели.